дайте один до два місяці, ще ова да ми буде добре. Тога се пак виждаме Софія. До тога да ви Бог да сретя и здраве. Да сте живи и здраве. Да сте живи и здраве. А сега аз не знам кой ще си някъде. Моя сърце е с вас, да знаете. Али мислим да е... Аха! Моя почитувана колежка. Да, да, да. Да, да, ще вика и... Мене е веома, веома драго и било да я вечера с мога. То момче Сонея. То момче за клавиатури. Сонея да бъде тук. А сега ще излезе пред вас. Нена Украина! Чаша встречи, Богом обвини.